Природата. Тя е великолепие, тя е богатство. Всичко това е достояние на природата. Иска ми се ние, дистрибуторите на компания Vision, да знаем. Цялото свое знание, цялото свое богатство на компанията, ние черпим от природата. Ние се учим от природата. Ние обичаме природата. И ние разбираме, че природата се намира във вечно движение и това движение е безкрайно. Държа в ръце този букет от цветя и ми е приятно, защото това са полски цветя. Откъснах ги от ливадата и в тези цветя има много активни вещества, които се използват от нашата компания и които носят на нашия организъм необходимото за нас здраве. И нека направо да се пренесем от това девствено ъгълче на природата в нашата лаборатория. Там, където ние, заедно с вас, произвеждаме своите уникални, забележителни, екологично чисти продукти. Нашите капсули на живота. Разхождам се из производствените помещения, държейки в ръце този флакон. И съм безкрайно радостен. За мен този флакон е своего рода произведение на изкуството. Това е нашият продукт. Всеки от нас може да каже, това е моят продукт. Къде е произведен? Той е произведен в този най-съвременен, в този високотехнологичен, с най-екологично чисто оборудване завод. Вижте тази красота. Какво е това? Плод на човешката мисъл. Производство, което работи безспирно и може да работи денонощно. Производствен цикъл, който символизира в своята работа лозунга Perpetuum mobile. Вечното движение. Производството, което може да направи нашите продукти висококачествени и уникални. Продуктите, родени в тези цехове, в условията на екологично чисто производство, са основата на нашето здраве. Но това е основата и на нашия общ бизнес. Именно ние с вас сме собственици на тези тръби, тези агрегати и на това производство. Обичам своето производство и знам, че нашият продукт е най-добрият в света.